Не се започва лесно. Днес даже подписахме и заплатите, които са на нивото от миналата година. Няма промяна. С този така наречен специален удължителен закон, там е прието, че постъпленията така, от държавата, които получаваме, ще бъдат нареждани, след като има средства и в държавата. Така че към момента, знаете, да, всъщност започваме да работим и без бюджета. Да, минималната заплата е покачена, но заплатите, които са начислени за януари месец за нашите служители, които са на минимална работна заплата, с размера от миналата година, 933 лева. Надяваме се наистина до 14 февруари да бъде предложен държавен бюджет. Изтеглени бяха и законите за бюджетите на здравноосигурителна каса, на общественото осигуряване. Надявам се да имат такива документи, за да можем към края на месец март да приемем и общинския бюджет. Всъщност, по принцип, годишната програма за управление на общинска собственост се приема непосредствено преди приемането на общинския бюджет, но тъй като това явно ще се отложи във времето и не знаем кога ще бъде, предложихме сега да бъде приета тази програма, за да може да се извършат в този период разпоредителни сделки.